Обстановката в Хасково остава усложнена. Бедствено положение в минерални бани. Снежното бедствие в Кърджали взе първата си жертва. Тежко остава положението и в Смолян. Заболелите от грип и остри респираторни заболявания намаляват. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате новинарската емисия на ЕТВ на 9 март. Община Минерални бани обяви бедствено положение. В Стамболово обстановката е усложнена. Екипи на ИВН работят по отстраняването на авариите. Това информира областният управител Добри Беливанов. Обстановката в останалата част на областта се нормализира. Община Минерални бани обяви бедствено положение, но бедстващи жители няма. Има нарушено захранване и водоснабдяване, но екипите работят и смятам, че до края на деня или най-късно утре до обяд ще бъде установено всичко, да бъдат спокойни жителите на областта. Освен от електроразпределителното дружество, там интензивно работят от областното пътно управление и пожарната. В село Минерални бани електрозахранването е възстановено. Имаме затворен пътят Троян Дряно от Тенило, това е така наречената река Съзлика, която е излезнала от коритото си. И Вайло гора, Крумово горат е затворен път, но преди малко последната информация е, че до село Пелявун е разчистен и продължават с роторни машини да го разчистват. В селата в Ивайло-Градско авариите в електрозахранването са отстранени. От ВИК са осигурили 15 водоноски. Беженският център в Хармали също е обезпечен с вода. От община Хасково с нарушено водоподаване бяха 11 села. В Хасково също потече вода. От областна администрация предупреждават гражданите да бъдат внимателни, докато вървят по улиците заради свличането на сериозни маси от сняг от покривите. Разговарях с господин Димитров, секретар на община Хасково, да маркират по-опасните места, особено по училищата, и да предупредим гражданите да не се движат по тротуара, колкото да звучи така малко парадоксално. След като обстановката в областта се нормализира, заплаха е евентуалното бързо топене на снеговете. Язовирите за сега имат свободни обеми. Язовир Ивайловград се изпуска контролирано, река Марица е под критичното ниво, информираха още от администрацията. Трети ден Смолянска област е в бедствено положение. Основният проблем е електрозахранването. 66 училища в цялата област са в извънредна ваканция до 11 март включително. Десетки по-малки села в областта обаче остават блокирани и без ток. След повече от 17 часа, в които целият областен град беше без ток, аварията под далекопровода беше отстранена и електричеството поетапно се възстановява. Заради липсата на ток обаче стотици домакинства в Смолян бяха и без вода. 16 часа сме. Тази вечер никога не се е случвало. Ние възрастни хора, само двамата сме тук. Ни вода, ни ток, ни нищо. Има ли ток? Вода няма. Дойде ли водата, ток спира. Как се оправяте вие наистина възрастни хора? Ами, близки тук имаме племеници, хлябни. И те помагат и ние мъчиме така. Викат ми от тях на топло. Сега сме в капан. Няма и вода, всичкото тук е на помпа. И не знам до кога ще продължи. Това е планината. Трудно е, няма топла вода, няма печка, няма топлина, децата. Трудно се оправяме. Който пък има бебета, не знам как се оправя. В магазините от вчера няма хляб, свършиха и свещите, а смолянчани започнаха масово да купуват печки на дърва. Блокирана е работата на всички административни структури, институции и банки. В момента организираме снабдяването с хляб и продоволствени продукти към общините Мадан и Родозем, там където най-продължително няма сняг, но ситуацията остава динамична и тежка предвид на това, че виждате снеговалежите продължават. Критично става обстановката в смолянския квартал Устово, където няма ток и вода, а огромни борове разрушиха покрива на две къщи. Всички сили на полиция, пожарна, военни са на терен, но вероятно малките населени места в областта ще останат без електричество до края на седмицата. Снежното бедствие в Кърджали взе първата си жертва. Възрастен мъж загина в Родопите, а десетки хиляди остават поредно денонощие без ток. От сутринта военен хеликоптер се включи в спасителните операции, като оглежда пострадалите райони и насочва екипите.
Тази сутрин в Преспите край крумовградското село Горна Кула е бил открит трупът на 65-годишния Сабахтин Азис. Обстановката в Кърджалийско остава кризисна. 285 села са без ток. Причина са многото повредени от тежкия сняг стълбове. Днес министърът на вътрешните работи в оставка Василин Вучков пристигна в Кърджали, за да се запознае на място с ситуацията. Той похвали работата на служителите на МВР. Бедствието е много голямо. Те самите не си спомнят толкова много сняг през март месец от цялата кариера от 82-а година на господин Николов. Но, въпреки всичко, мога да кажа, че служителите на МВР се справиха на този етап много добре. Да не кажа отлично, но това не бива по никакъв начин да отслабва енергията им и да ги успокоява. Много е важно как се развият нещата в близките дни, ще има ли снеготопене или допълнителен сняг. И в двата варианта отговорностите пред МВР не отслабват. 56 машини разчистват пътищата в областта. В снежните Преспи вече четвърти ден е блокиран този шофьор. От 4 дни, 6 часа на 6-ти гражданска защита ме издърпа до тук. Оставиха камиона, откачиха ме и край това беше. Никой никаква информация не ти дава. Обаждаш се, минават, подминавате, това е седиш, а ти си плащаш данъци. Не знам, не виждам. Къде? И как ще излезе камиона? Къде спите? Ами вътре на седалката седиш и чакаш. Няма храна, няма нищо. От събота до днес от кризисния щаб са реагирали на над 200 сигнала за кризисни ситуации. Само днес сигналите са били 28. Работят 14 екипа. Предимно се налага отстраняване на паднали дървета за осигуряване на достъп на линейки с болни. 10 села в община Хасково вече трети ден продължават да са без ток, съобщиха от областната администрация. Това са Гълъбец, Орлово, Тракиец, Конуш, Войводово, Динево, Узунджово, Стамбулийски, Гарваново и Любеново. В село Клокотница електрозахранването е възстановено, но 15 къщи все още са на тъмно заради скъсани кабели. Под тежестта на снега много кабели са паднали на земята и създават опасност. Даже ето къде, къде вижте в центъра, къде виси кабела, е там тази къща няма ток. И отделно пък в другите квартали, в горните части по селата, тазара не моя кабел падна, скъса се. Чакам да дойдат, звъня трети ден вече. Хората се оплакват, че на телефоните на EVN никой не отговаря. Първата пресечка вляво, вече трети ден няма ток. Най-после се свързах, вече трети ден нямаме ток. Обещаха. Уж до няколко часа да оправят положението. Да дадат на място да видят. Ми да. Те веднъж идваха, обезопасиха скъсаните кабели и се тръгнаха. И казаха, че следващия ден ще дойдат, но два дена минаха. От тогава и никакви ги няма. Как се оправите без ток? Еми, ужас е. Не сме свикнали, малко трудно, но успяваме. Добре, че имаме някаква печка с дърва и въглища, поне не сме на студен. В това положение са още стотици домакинства в цялата област. В Кокотница обаче сега се страхуват от ново бедствие след топенето на снеговете. Ако дойде изведнъж някакво снеготопене, някакви температури по-високи, изведнъж да почне, то вижте колко много сняг е. И вече поред ще е сигурно четвъртото наводнение в Кокотница. Две тежки наводнения минаха, изровиха ми пътищата. Особено тук в централната част и горе във високата част пътища нямам. И ако главният път към Клокотница е черен, то уличките в селото са трудно проходими, а кметът разчита на лични контакти за почистването им, защото отпуснатият му бюджет е само 100 лева. Общо 160 аварийни екипа на EVN България работят за възстановяване на електрозахранването в засегнатите от стихията райони. Екипите са оборудвани с високопроходими автомобили, необходимата специализирана техника и инструменти за отстраняване на тежки аварии. До сега са регистрирани общо 88 паднали стълба и проводници от мрежата, обслужвана от дружеството, съобщиха оттам. От два дни в EVN действа кризисен щаб, който е във връзка с Националния координационен център, гражданска защита, кметове и областни управители. При добро време компанията е в готовност да включи в огледа на аварирали електропроводи и хеликоптер.
В Димитровград 7 населени места остават без ток и вода. Това са Меричлери, Добрич, Горски извор, Черногорово, Радиево, Долно Белево и Злато поле. Очакваше се до края на деня или най-късно утре ситуацията да се нормализира. В събота пък аварии в две помпени станции оставиха на сух режим и Димитровград, но те бяха отстранени и налягането вече е нормализирано. След обилния сняг река Мартинка отново преля и затвори пътя Димитровград-Симеоновград. Не липсваха и смелчаци, които се опитаха да преминат. Видях, че човека мина и затова с краката минаваше пеше. Решихте, че е плитко? Да, да. Реших, че е плитко. Аз се сплаших много. Той ще да се пълни колата с вода. Викам край, тук се останахме вече. Така е при всеки по-обилен дъжд, коментира кметът на село Брод. Причината, според нас, и постоянно ние наблюдаваме тук какво става по време на такива лошо време, когато има. И в случая има на около 5 места дигата е скъсана. И оттам вече прилива и в случая дигата остава между реката и това, което виждате в момента. Река Съзлийка край Симеоновград също преля и откъсна три села – Троян, Дряново и Тенево. 10 училища в областта останаха затворени днес. Причината за неочакваната дървена ваканция станаха прекъсналото водоснабдяване и електрозахранването. Осложнената обстановка хлопна вратите на 10 училища в областта. В община Хасково останаха затворени учебните заведения в селата Долно Големанци и Малево. Аварийните екипи на ЕВН няма да успеят да отстранят повредата днес и утрешния ден отново ще не е учебен в Долно Големанци. В община Минерални бани е обявено бедствено положение. Община Минерални бани и двете училища на територията на общината няма да учат до сряда включително. Това са училищата в село Минерални бани и в село Караманци. Там е доста сложна обстановката. Четирите училища в община Самболово днес няма да учат. И там се работи по възстановяване на електрозахранването. Ако това се случи, децата ще бъдат на училище утре. В община Ивайловград неочакваната ваканция споходи учениците от селата Белополци и Железино. Там няма да се учи и утре. Тези дни, които за първи път се случва да бъдат обявени за неучебни през тази учебна година, учебното съдържание ще бъде преструктурирано в рамките на резерва, който е предвиден, така че няма да се налага да бъдат отучвани от учениците. В другите училища в областта днес бе обичаен учебен ден. Бременна жена е блокирана в снежен капан в хасковската вилна зона Куба. Тя трябва да ражда всеки момент, а достъп до къщата няма. Сигнала до нас отправи съпругът ти Радослав Благоев. Вече трети ден достъпът с кола до вилната зона невъзможен, разказва Радослав. Той е силно притеснен, защото терминът на бременната му жена е утре и всеки момент раждането може да започне. Днес мъжът успял да се свържи с общинското предприятие Екопрогрес, откъдето бе изпратен Снегорин. Машината обаче проправи път само до някъде. Тракторът не успя да мине през тясната уличка, която води до вилата. Така и тази нощ Радослав и бременната му съпруга остават блокирани в снежните преспи. Откакто спря снега да вали, звъня на 112 на гражданска защита и въобще не реагираха. Живея малко по-надолу. Жена ми е бременна 9 месец пред термин. Утре е термина. И тук вчера беше 65 см снега. Мерихме го тук. Разчистихме падналите клони, дървета да може да мине снегопочистваща техника, звъняхме къде или не, никой не реагира. Въобще, евентуално ако стане нещо, аз не мога да изкарам колата си. Тази машина, която дойде, е прекалено голяма за тук. И се върна обратно. Няма как да стане с тази машина. Просто е невъзможно. Сега от тук какво ще правиш нататък? От тук не знам какво ще правя. По някакъв начин или се евакуираме, или ще чакаме да стопи снега. Младите съпрузи дошли да живеят в вилната зона тази година, за да им бъде по-спокойно предвид и очакваното дете. Не очаквали обаче, че ще се окажат снежен капан. Твърдят, че досега хората сами си чистили, но сега снегът е много. Нормално е да се притесняваме, като не може да излезнеме, деца вика, ние сме в очакване всеки момент. И не може така да седиме и да чакаме с нищото, деца вика. Колата не може да изкарате, ще ви ми не може то. Не може тук, хлъзгаво такова. Аз не мога да вървя на такъв сняг. Просто трудно.
Радослав и Невена се надяват, че все пак ще се намери вариант и тази тясна уличка да бъде почистена и се молят бъдещата им рожба да почака още няколко дни преди да се появи на този свят, за да може снегът да се стопи. Заболелите от грип и остри респираторни заболявания са намалели през миналата седмица. В сравнение с предходната съобщиха от регионалната здравна инспекция в Хаско. Цифрите са категорични и вероятно за грипна ваканция няма. 9 практики за първична медицинска помощ изпращат данни за болните ежедневно в регионалната здравна инспекция. Последната информация е обобщена на база 3 работни дни след националния ни празник, 3 март. За изминалата седмица, макар и няколко дена, заболеваемостта в момента е 157 на 10 000 за 3 дни. Това са общо 114 като абсолютен брой заболели. В седмицата 23 февруари 1 март заболелите са били значително повече – 236 на 10 000 население. Епидемичният праг е 288 на 10 000 население. Според мен най-вероятно няма да стигнем критичните стойности на заболеваемостта, защото има хора, които са предишните години боледували, а т.е. създава траен имунитет, когато е изболедувал човек. И разбира се, малка част от нас има и имунизирани, точно тези щамове са включени в ваксината. Взети са общо 33 проби на хоспитализирани болни през януари и февруари. 13 от тях са положителни. 8 от тях са така наречения по-народно мусвински грип. Това е щама AH1N1. Една само е щама Тексас, това е типа AH3N2 и 4 са тип B. От регионалната здравна инспекция препоръчват болните да се лекуват на топло в къщи и да не посещават обществени места, за да пазят здравите. Музикантите от оркестър Фолк Палитра са домакини на семинар, на който обучаваха чужденци да свират българска народна музика. Група от 15 френски музиканти разучава ритмите на българския фолклор в 1 май. Гостите са тук по проекта за обмен на професионални инструменталисти. Техен ръководител е Ерик Маршан, който преди години е пял с банатски оркестър в Румъния и поназнайва малко сръбски и очевидно добре се справя с балканските ритми. Не знам булгарски, знам мало-мало сръбски. През 1981 година бях за пръв път в България и се запознах с музиканти от Габрово. Харесвам тези ритми. Музиката е трудна, но от нея идва енергия. Организатор е Марина Филипон, млада жена, която не е музикант, но е тръгнала за България да опознае още една култура. Сега работя в Дрон. Слушала съм много балканска музика, но за държавата ви не знаех нищо. Дори не знаех къде се намира на картата. В групата има саксофонисти, кларнетисти, барабанисти, акордеонисти. Те са разделени в няколко класа по инструменти. Свира на барабани. Стилът на българските барабани е специфичен и това е трудно, не е като във Франция. Между инструменталистите има трима, които знаят в различна степен български език. Единият е Лоран. Бях тук за първ път в 10-12 години преди. Заедно аз взех много уроци при Петър Войников, защото съм кларинетист. Не, много трудно е българска музика, ама много хубава е, значи трябва да работя и да работя. Харесвам много българската музика, защото има саксофон сега. От 10 до 17 часа музикантите учат мелодиите по класове. След това се събират всички около барабаните в ритуалната зала на читалището в 1 май и започва истинска веселба. Всички свирят заедно. Едно от най-добре овладените хора е първомайско. Сега очакваме някой да качи клип в интернет и първомайско хоро да стане по-известно от брала Мома Капини на японската банда Пирамидас.
Срещата от 21-ви кръг на футболна група между отборите на Хаско и Славия, която трябваше да се играе в събота, бе отложена. Решението кога ще се проведе двубоя ще вземе спортно-техническата комисия към БФС. През днешния ден на официалния сайт на Българския футболен съюз все още нямаше качена информация за бъдещата дата на матча. Тежките метеорологични условия не позволиха срещата Хасково-Славия да се състои. Матчът по програма трябваше да започне в събота от 14:30 минути. След продължилия цяла нощ снеговалеж на терена на градският стадион бе натрупал около 40 см сняг. Двата тима все пак се качиха на стадиона, за да се уверят в лошите условия, а след съвещание между съдийската комисия и дежурният делегат Николай Лилов бе взето най-логичното в този случай решение двубоят да не стартира. Да играеме се готвихме днес, но сега ще отидем да направим една тренировка и си продължаваме по програма до петък другия, когато е матча срещу Черно море във Варна. Ние се готвихме за матча, пропускаме го, ще си проведеме съответните занимания да компенсираме. Кога ще се играе срещата Хасково-Славия ще се реши на заседание на спортно-техническата комисия към Българският футболен съюз. Виктория Бобева спечели златен медал в категория до 60 кг на международния турнир по борба за младежи и девойки до 23 години. Петко Сираков и Иван Илиев. В състезанието в столичната зала Универсиада бронзов медал с националният отбор на България спечели още един от възпитаниците на Димитроградския клуб по борба – Димитър Иванов. Той се класира трети в категория до 61 кг. Поредно отличие прибави към вече богатата си колекция от медали Виктория Бобева. Възпитаничката на спортен клуб по борба Димитровград бе включена в националния отбор на страната за провелото се през почивните дни силно международно състезание. По безапелационен начин Вики стигна до златото. Чисто победи, включително и над руската състезателка, които са сила в борбата. Най-технична състезателка на турнира обявена. Нормално Вики лека по лека навлиза в ритъм. Се надяваме да има успешна година. В националния отбор на България за състезанието в София бяха включени още трима от възпитаниците на Димитровградския клуб. В категория до 61 кг след загуба в първата си среща и последвали 4 поредни победи, Димитър Иванов стигна до бронза. Мирослав Иванов в категория до 70 и Богомил Бонев в категория до 86 кг се класираха съответно на 8 и 10 място. Девойките до 14 годишна възраст на хандбален клуб Хасково спечелиха бронзовите медали от турнира за Купата на България. Надпреварата бе в Габрово. В Хасково пък през почивните дни се проведе Купата на страната за момчета до 14 години и двубой от Републиканската хандбална лига за жени между местния тим и гостите от Етър Велико Търново. Девойките на Хасково стигнаха до медалите след две победи и две загуби в турнира. В групата си момичетата на Антуанета Вълкова и Ирина Меладинова победиха отбора на ОПАКА с един гол разлика и загубиха от Панагюрище с 3 гола, след като водиха през почти целия матч. Така девойките на Хасково се класираха втори и играха с първия от другата група Баки Габрово. След загуба от домакините хасковлики играха за третото място с отбора на Сливница. След изпълнение на дуспи неколкократно изпълнение, след златна дуспа, успяхме да спечелим бронзовите медали. Като имаме и две индивидуални награди на едно и също момиче. Маринела Панайотова е голмайстор на България с 35 гола и най-добра дясна свръзка. През почивните дни в Хасково се проведе среща от първенството при жените. Домакините загубиха от Етър Велико Търново с 19 на 39. Тренерският щаб на Хасково заложи на по-младите си състезателки, а част от основните не успяха да пристигнат на време от София заради метеорологичните условия. На 16 март е следващият матч на Хасково срещу Баки Габрово. В събота и неделя в Хасковската зала Спартак се проведе и Купата на България за момчета до 14 години. Отборът на АСТИ 91 се класира на пето място. Групата си хасковли загубиха от Фрегата и Раховец, а в двубоя за пето и шесто място победиха отбора на Добрич с 10 гола разлика. Голмайстор на турнира с 45 попадения стана Петър Тенев, а за най-добър защитник бе обявен Виктор Ванчев. Това беше по-интересното от днешния ден. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ITV от нашия екип. Спокойна вечер!